Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Здравейте от мен, Станислав Цанов. Православната църква чества днес пренасенето на мощите на Свети Игнатий Богоносец. Свети Игнатий Богоносец приел мъченическата смърт през времето на император Траян. Той бил разкъсан от зверовете в римския цирк Максимус. Верни християни събрали костите на светеца и ги върнали в неговия град. Това станало през 107 година. Преди арабските мюсюлмани да заемат Антиохия в 637 година, светите му мощи били отново върнати в Рим, където почиват в църквата Свети Климент. Тези две пренасения на свети Игнатиевите мощи Светата църква възпоменава на днешния ден. Казвам благодаря на ГЕРБ, че се вслушаха в нашите съвети да оттеглят скандалната Истанбулска конвенция, тъй като предизвика сериозни спорове. Тази конвенция е част от едни действия, които отварят врати за едни неприемливи за българското патриархално общество постановки като еднополови бракове. Надяваме се в тези 6 месеца те да помислят и изобщо да не я внасят. Това заяви лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров в предаването Код 1113 по BIT. За Сидеров темата за конвенцията не е тема за референдум, какъвто предложиха от БСП. БСП, разбира се, си правят така поредната пиар акция. Те самите са доста в така конфузно положение, защото техният бивш лидер и председател на ПЕС казва, че е за. Той ги укорява, че те взимат така. В самото БСП не са едини. Та има отделни активисти и кръгове, които са за конвенцията. Нинова реши да застане против. А фактически, доколкото разбрахме при обсъждането в Брюксел, мисля, че и тя е присъствала тогава, е казала да. Сега изведнъж е видяла, че обществени настроения има против тази конвенция и решила по-скоро да ги яхне или, както се казва, да ги използва. По повод неуспешния вот на недоверие, внесен от БСП, Сидеров бе категоричен, че този вот не е бил нито аргументиран, нито убедителен. Получи се един рикошетен ефект и в крайна сметка хората, които слушаха или гледаха, отново повториха старата максима – всички са маскари, обясни още националистът. Вотът над недоверие беше излишен, дебатите преминаха неубедително, а БСП загуби от този вот. Този прочит на едно от актуалните събития на изминалата седмица направи в предаването неделя 150 председателят на парламентарната група на Обединените патриоти Волен Сидеров. Сидеров даде за пример Корнелия Нинова и Елена Йончева, които вместо да разобличават корупцията, е трябвало да отговарят на въпроси за самите себе си. Според Сидеров, привкусът останал у хората в крайна сметка пак се върти около внушението «всички са маскари». Сидеров коментира и друга спорна тема, каквато стана Истанбулската конвенция и отново заяви, че не е било належащо сега да се приема, защото не е главен проблем, нито пък тези теми занимават реално българите. От интервюто стана ясно, че управляващите не са обсъждали конкретни имена за фигура, която ще оглави новия антикорупционен орган. Според Сидеров това ще се случи другата седмица в една атмосфера на малко по-плътни контакти и обсъждания между Обединени патриоти и ГЕРБ. Лидерът на Атака и председател на парламентарната група на патриотите сподели още, че има нужда от по-чести и по-конкретни обсъждания и на кадрови назначения и на тенденции в политиката, защото понякога се губи връзката и тогава се получават разминавания. Според Волен Сидеров решението е в регулярност, в пълноценност на коалиционното общуване. На 31 януари изтича валидността на годишните винетки за 2017 година. Това припомнят от Агенция Пътна инфраструктура. Стикери се продават в над 3000 разпространителни пункта, от тях 372 са с денонощен режим на работа. Това са големите бензиностанции и офисите на българските пощи, областните пътни управления и гранично контролно-пропускателните пунктове. През 2018 година, за трета поредна година, цените на всички винетки за леки автомобили остават непроменени. Годишната е 97 лева, месечната 30 лева, а седмичната 15 лева. За първи път има и 3-месечна винетка за леките коли. Цената ѝ е 54 лева. Тя ще позволи на хората, които карат автомобилите си предимно през лятото или по време на по-дълга отпуска, или пък не живеят постоянно в страната, да използват по-краткосрочен стикер. За първи път годишната винетка за всички превозни средства важи за срок от една година от датата на купуването ѝ. Тоест, ако шофьор се купи стикер, например, на 3 март 2018 година, когато тръгва на път за националния празник, то той ще важи до 2 март 2019 година.
Винетката се перфорира в търговския обект от продавача на стикера. Необходимо е да се изисква и касова бележка с вписан регистрационен номер на превозното средство, която трябва да се пази. Най-търсените винетки за 2018 година от шофьорите на леки автомобили до момента са годишните, следват седмичните, месечните и тримесечните. В община Сливен е обявена грипна епидемия. Това обяви директорът на РЗИ Сливен доктор Петя Балулова в писмо до областния управител Чавдар Божурски. Основание за обявяване на епидемията е повишената заболеваемост от остри респираторни заболявания и грип през изминалата седмица в сравнение с предходната. С заповед на доктор Балулова от 29 януари 2018 година са разпоредени противоепидемични мерки на ръководителите на лечебните и социалните заведения и кмета на общината. В училищата спират временно масовите мероприятия, а при отсъствие на повече от 30% от учениците поради заболяване от грип и остри респираторни заболявания, директорите се задължават своевременно да информират началника на районното управление на образованието. В детските заведения на територията на общината персоналът задължително трябва да използва марлени маски, които да се подменят на 4 часа. От регионалната здравна инспекция препоръчаха на началника на регионалното управление на образованието временно да бъдат прекратени учебните занятия в училищата в община Сливен от 30 януари до 2 февруари включително. Към 29 януари в останалите три общини от Сливенска област, Котел, Твърдица и Нова Загора, заболеваемостта е под епидемичните стойности. Грипна епидемия е обявена на територията на област Враца и Монтана, като се преустановяват учебните занятия от утре, 30 януари, до петък, 2 февруари включително. До второ нареждане на територията на двете области се преустановяват детските и женските консултации, свижданията в лечебните заведения за болнична помощ и провеждането на профилактични имунизации. Регионалните здравни инспекции следят епидемичните показатели и предприемат незабавни мерки, тъй като картината на заболеваемостта е динамична. Специализираната прокуратура и ГДБОП неутрализираха група за разпространение на кокаин, амфетамини и марихуана в София. Прокуратурата повдигна обвинение на 7 лица за участие в организираната престъпна група за разпространение на наркотици. Участниците са задържани на 26 януари тази година при специализираната операция на ГДБОП и специализираната прокуратура в столицата и Перник. При извършените следствени действия по време на операцията са иззети наркотици, патрони за автомат Калашников, лаптопи, мобилни телефони, флаш памет и сим-карти. Иззети са и няколко автомобила, които участниците в групата са използвали за престъпната си дейност. Събраните доказателства сочат, че групата е разпространявала организирано наркотици поне от март 2017 година при максимална конспиративност. С прокурорски постановления на седмината обвинени бе наложено задържане до 72 часа. Милош Земан спечели президентските избори в Чехия срещу съперника си Иржи Драгош, бивш председател на Чешката академия на науките. При постъпили резултати от 99,35% от избирателните секции, Милош Земан има 51,36% на 100 от гласовете срещу 48,63% за професор Иржи Драгош. Избирателната активност на втория тур в Чехия надхвърли 65% и е смятана за много висока. Иржи Драгош призна поражението си от сегашния президент Милош Земан на втория тур на президентските избори и го поздрави за преизбирането му. Церемонията по встъпването в длъжност на Земан ще бъде на 8 март на съвместно заседание на Камарата на депутатите и Сената. Президентът на Русия Владимир Путин поздрави Милош Земан за преизбирането му на поста президент на Чешката република. В поздравителната телеграма Путин подчерта, че резултатите от президентските избори са потвърдили високия авторитет на Милош Земан като опитен и отговорен политик, застъпник на интересите на чешкия народ. По думите на руския президент, в Русия високо ценят принципната му позиция в полза на развитието на приятелските двустранни отношения и взаимоизгодното сътрудничество в различни области. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков обяви, че Съединените щати се опитват да се намесят в предстоящите президентски избори в Русия, които са насрочени за 18 март. Според Песков, Финансовото министерство на Съединените щати създава доклада Кремъл в опит да се намеси в руските избори. Наистина смятаме, че публикуването на доклада Кремъл е пряк и очевиден опит да се направи нещо във връзка с предстоящите президентски избори, за да се окаже въздействие върху тях. Не сме съгласни с това и сме сигурни, че няма да има никакво влияние, настоя още Песков.
По-рано се появиха информации, че Американското финансово министерство ще публикува доклад, в който са включени най-важните чуждестранни политически фигури и олигарси, които имат връзки с руския президент Владимир Путин. Документът, който трябва да бъде представен по-късно днес пред Конгреса на Съединените американски щати, ще предостави финансови подробности за руския елит и би могъл да доведе до санкции срещу тези хора, които попадат в доклада заради техните връзки с Кремъл. Продължаваме нашата съвместна рубрика с руската телевизия РТ. Темата на днешното издание е един строго секретен доклад, който германското правителство пази в тайна. В него става дума за огромната заплаха от ислямски екстремизъм в Европа и конкретно на Балканите. Вижте в следващото видео. Съществува огромна заплаха от ислямски екстремизъм в Европа и конкретно на Балканите, а германското правителство пази тази информация за себе си. Това стана ясно от строго секретен доклад, видян от някои представители на лявата партия и медиите. Германското федерално правителство не може да игнорира основната заплаха, идваща от отделни индивиди или групи от хора на ислямистката сцена на Босна и Херцеговина. Докладът с най-висока степен на секретност сочи пряка връзка между клетки на радикалния ислям и хора в Германия. Всъщност, цялата истина и най-шокиращите неща от доклада не са били представени на представителите на лявата партия. Федералното правителство се опита да омаловажи растящата заплаха от ислямизма пред публиката, казва експертът по външна политика в партията Севим Дагдален. Освен това, абсолютно неприемливо правителството да продължава да прикрива ролята на държавите от Персийския залив. Колегата Мишола Дебински посети Босна и Херцеговина през декември. Тя стана свидетел от първо лице на растящата радикализация сред мюсюлманите. Местният имам Хаджи Кизет ми разказва, че няколко местни жители вече са се присъединили към Ислямска държава. Имаме местни, които заминаха за Сирия и се биха на страната на Ислямска държава. Опитахме се да ги спрем. Изглежда като едно обикновено позаспало селце с няколко къщи сгушени между хълмовете. Съвсем не, както бихте си представили, една люлка на тероризма. Местният имам разказва, че го е страх за живота си, след като говори в прав текст за тези, които са се присъединили към ИДИЛ. Тези радикални елементи винаги са непредвидими. Тези хора са се молили с мен, те са яли на една и съща маса с мен, но искат да ме застрелят. Тази твърде редактирана версия на доклада, предоставена на правителството, повдига много въпроси относно това какво точно знае Германия за радикалния ислям, ширещ се на Балканите и колко зле е положението в действителност. Както виждаме от отговора на нашия парламентарен въпрос, германското правителство ни дава експертиза, в която реално не се посочва пряка връзка между определени лица или група, които са част от ислямистката сцена в Босна и Херцеговина. Но и не казва, че те не могат да бъдат заплаха за Германия или Европа. В същото време обаче правителството отказва да говори за транзакции, които идват, например, от страни от Персийския залив или Турция, също и за пращането на имами от същите тези държави. А при всичко казано ясно от немските служби в секретния доклад, то явно немското правителство се опитва да скрие от масите нарастващата заплаха от ислямистки групи. На 27 януари германската полиция разпореди да бъде разпръсната демонстрация с участието на около 15 000 кюрди в Кьон, заклеймили турската офанзива в Сирия. Демонстрантите бяха спрени по средата на маршрута заради носените от тях символи на работническата партия на Кюрдистан, забранена в страната. По време на протеста в Кьон, мнозина демонстранти развяха забранени знамена с образа на историческия лидер на кюрдската работническа партия Абдулахи от Джалан. Други дефилираха маскирани и отказаха да открият лицата си. Двама души са задържани и са събрани данните на голям брой други. Полицията придружи демонстрантите до сборния пункт, като тогава не бе съобщено за сблъсъци. Близо 2000 полицаи бяха мобилизирани, за да предотвратят евентуални инциденти. Припомняме, че работническата партия на Кюрдистан е обявена за терорист. Организация от Турция и западните ѝ съюзници. В Германия е забранено публично да се демонстрират нейните символи. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп заяви в интервю за британската телевизия ITV, че е стабилен гений и че е доброкачествена храна. На въпрос на журналиста Пиърс Морган, какво е здравословното му състояние и какво мисли за отправените понякога към него квалификации, че е луд и в недобро физическо здраве, президентът Тръмп отвърна: аз съм стабилен гений.
Запитан дали яде бъргари и дали пие Кока-Кола, Тръмп каза: «Ям чудесна храна, приготвена от някои от най-добрите шеф-готвачи в света. Ям здравословна храна, но също хапвам и такива неща при случай. Мисля, че всъщност се храня много добре». В интервюто, записано в кулуарите на Световния икономически център в Давос, Тръмп заяви още, че е много популярен в Великобритания. Президентът заяви още, че очаква да посети Великобритания, където има покана от кралица Елизабет II да направи държавно посещение. На въпрос дали изпраща твитове с телефона си, докато е в леглото, той отвърна: «Понякога в леглото, понякога може би на закуска или на обед, или когато и да е, но обикновено това става рано сутрин или вечер. Много съм зает през деня». Попитан за критиките, които му отправят някои жени, той каза, че подкрепя жените и че много жени са наясно с това. Според него, жените харесват подкрепата му за силна армия, защото искат да се чувстват в безопасност у дома. Президентът увери, че изпитва огромно уважение към жените, но когато настоятелно бе запитан дали е феминист, той отвърна, че не е. Европейският съюз трябва да отмени икономическите санкции срещу Русия. Това заяви депутатът на Федералния парламент на Белгия Филип де Винтер в интервю за NTV. Белгийският депутат Филип де Винтер смята, че е дошло времето да се премахнат санкциите срещу Русия. По думите му, те не само противоречат на международното право, но са несправедливи и напълно контрапродуктивни за Европа. Де Винтер напомни, че загуби на белгийските износители заради режима на санкциите възлизат на над 1 милиард евро годишно. Припомняме, че по-рано ембаргото срещу страните от Европейския съюз беше въведено от Руската федерация в отговор на въвеждането на антируските санкции от страна на Брюксел и Вашингтон през 2014 година. През юни 2017 година руският президент Владимир Путин подписа указ за разширяване на забраната за доставки на храни от Европа до 31 декември 2018 година. Продължава вълната от терористични атаки в Афганистан. Най-малко петима войници бяха убити, а 10 ранени, след като терористи атакуваха армейски пост близо до военната академия в Кабул. Терористичният акт стана в ранните часове на понеделник. След атаката районът беше затворен от афганистанските сили за сигурност. Един заподозрян беше арестуван във връзка с нападението. Военната академия Маршал Фахим попадна пред прицела на терористите при самоубийствен бомбен атентат през октомври миналата година. При атаката загинаха 10 кадети. Терористичната организация Ислямска държава пое отговорността за атаката. Нивото на река Сена се повиши значително, но не достигна историческия си рекорд, преди да започне бавно да спада. Реката, която минава през френската столица, достигна кулминация от 5 метра и 84 сантиметра или 4 метра над нормалното. Това е по-малко от историческия рекорд от 8,62 метра през 1910 година. 7 парижски гари на една от най-натоварените железопътни линии ще останат затворени най-малко до 5 февруари заради предошлата река. В района на Париж ситуацията постепенно се подобрява, но водите на Сена ще спадат много бавно, съобщи представителка на общината. Ако говорим за пълно нормализиране, ще са необходими седмици, добави тя. В неделя в района на контролната станция близо до моста Аустерлиц, в югоизточната част на Париж, властите евакуираха повече от 1500 души, живеещи или работещи в столичния регион Ил-де-Франс. Причината за бедствието е огромното количество валежи, което в продължение на седмица се изля над Париж и повиши нивото на реката. Заради наводненията, властите в града затвориха редица станции на метрото, дори такива намиращи се в центъра, а миналата неделя навигацията по Сена е преустановена и достъпа до крайбрежието е затворен. Завършваме с едно предизвикателство в историческата тема. Лидерът на Атака Волен Сидеров обяви, че ще даде награда от 1000 евро на историк, който му докаже, че българският владетел Кубрат е бил хан. Поводът за това стана въпрос за новото движение Хан Кубрат, основано от историкът Божидар Димитров. По аналог на Божидар Димитров, който преди време обяви 1 милион евро награда за този, който докаже македонски произход на македонците, аз обявявам една реалистична награда. 1000 евро. Не знам Божидар Димитров откъде има 1 милион евро. Аз мога да събера 1000 евро и да ги дам на този, който докаже, че има някъде писмен документ, в
който се казва, че нашия владетел Кубрат е бил хан. Тъй като сега чета известието, че Божидар Димитров и други около него се събрали да заправят движение, наречено хан Кубрат. Аз съм повтарял много пъти по нашата телевизия, на други места, че такава титла при българските владетели няма. Това е тюркска титла, минава през монголите и е характерна за тези племена и народности, към които ние не принадлежим. На всичкото отгоре Кубрат има запазен негов пръстен, на който ясно е изобразен кръст. Тоест, това са били покръстени владетели, както той така и Тервел. И когато чуя някой да нарича Тервел хан или Кубрат хан, или който да е друг хан, аз лично изпитвам много-много силно възмущение от невежеството и манипулацията, и то на хора, които са с професорски титли, защото в това движение аз виждам, че там има академици, има научни работници, хора с име. Крайно време в тази връзка да направим тази революция, за която мечтая отдавна в българските учебници, да изчистим неверните, подменените неща. Тази съчинена история, която ни превръща в номадско племе с чужди за нас титли, не съществуващи при нашите владетели, и да напишем истинската история за българите, такива каквито сме европейци, автохтонно население тук от хилядолетия тук по тези земи. Разбира се, имало е движение в различни посоки, пак прибиране към изконната родина. Това е накратко, което трябва да влезе в българските учебници. Затова подобни движения, които започват от самото начало с бъркано име, аз не знам кога ги чака, какво бъдеще ги чака. Уважаеми зрители, това бяха по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на Жълтите павета, което започва след малко. От нас спокойна вечер. Спокойна вечер.